Здравейте, аз съм Краси и добре дошли в моя канал. Добре дошли в месечната равносметка, която се снима за втори път. Защото телефонът ми реши, че по средата на моите излияния просто ще спре записа и няма да запази 10 минути, за които аз успях да кажа толкова много неща. И затова започваме от начало. Тия неща не знам, що ви ги казват, като и ако не ви ги кажа, няма да ги знаете. Та, как премина месец юли? Месец юли беше съпроводен от изпадане в една такава от моите любими книжни дупки. Един момент, в който на мене не ми се четеше изобщо, не ми се подхващаше нищо, и друг момент, в който пък ми се четеше само единствено едни определени книги. Но в хода на говоренето ще ви обясна всичко. Знаете, че този тип видеа са разделени на три части. Първата част е равносметката на месеца, какво прочетох. Втората е с какво се здобих. И третата е какво ново на пазара. Та, започваме с какво прочетох аз този месец и се водим по обичайните 7 точки, като точка номер 1 е брой прочетени книги. Въпреки че ви казвам, че е по-слабичък този месец, аз имам 8 прочетени и слушани книги, което е доста добре и аз съм доволен, защото 8 си е 8. А кои са самите заглавия? Започнахме с Вино от глухарчета на Рей Бредбъри. Продължих с третата и последна част от поредицата за метрото, а именно Метро 2035 на Дмитрий Глуховски. След това Сянката на вятъра на Карлос Руис Сафон. След него прочетох монолози на Мария Касимова Муасе. А след тях изслушах едни 4 книги, които никога не бих си предположил и представил, че ще слушам или чета. А именно това са книгите на Надя Чолакова от поредицата за босовете от Underground-а. Именно Живей бързо, 1, 2, 3 и 4, които са: първата част е Васил и Георги Илиеви, втората е Обезглавената империя, третата е Време за разстрели и четвъртата е Кръв за кокаин. Има и пета част, която все още не е качена в аудиоплатформата, но като я качат, аз ще я изслушам, защото ми беше доста интересно. Средната големина на книгите този месец е 308 страници, което леко ме очуди, защото повечето от книгите бяха по-кратички. Средната оценка пък е 3,25. Това може би е една от най-ниските оценки като месечна равносметка, защото предимно е малко под 4 и да, горе-долу 3,9, нещо е такова. Сега разлиствам набързо и да, до момента май месец е бил с най-малко звезди 3,40. А сега ето 3.25. Най-дългата книга, която е прочетена през изминалия месец, е Метро 2035, която е от 536 страници, а най-кратката е Монолози на Мария Касимова Муасе, която е 136. В графа любимци и разочарования, за съжаление, в едната няма любимец и за радост в другата няма пък разочарование. Въпреки че ви казах, че тези книги за подземната империя, за босовете на мафията в България, книги, които се развиват краят на 90-те години, началото на 2000-та, някъде до към 2005-2007, въпреки че ми бяха интересни, не мога да ги сложа в категория любимци, защото не ги усетих така. И работата ни с златния телешки тефтер за този месец приключи. Аз много се радвам, че в тия равносметки има още 2 сегмента, защото, както виждате, за 5 минути аз приключих с сегмент номер 1, но пък по останалите ще си поговорим малко повече, защото аз този месец имах една поръчка от Озон,
една покупка от Orange и две изпратени книжки от издателства. Започваме с поръчката от Озон. В нея първото нещо, което сложих в кошницата, беше новата книга на авторът на Као Змея, на Милен Халев, която се издава от издателство Потайниче и се казва В мен. Книга, за която аз чувам или много хубави, или много лоши неща, много полюсна, няма посредата, една история за израстването, една история за тинейджерството, една история, в която има доста музика, доколкото разбрах, и една история, която самият автор споделя, че е писал доста време, последните десетина години, ако не се бъркам, даже казва, че е писал. Отзад има едно 16+, което ме води на мисълта, че явно ще има нещо малко по-шокиращо, но все пак това е книга за тинейджерството и за растежа, така че е нормално да има нещо такова. Много ми е интересно да я прочета, защото още миналата година, когато снимахме с Милен видеото за По пътя на книгата, той ми сподели за този му проект, който е нещо много различно от Као Змея, и за това се надявам скоро да мога да я прочета. Тя, книжката, е около 210 страници, малко повече, и ще видим. Очаквам доста романтика, което е нещо, което ме притеснява, защото са тинейджери, любовни драми. Ще видим, не знам. Следващото нещо, което добавих аз в кошницата, беше вторият брой от поредицата за Пърси Джаксън и боговете на Олимп, а именно Морето на чудовищата, романът в комикс. Ето така изглежда. Аз прочетох първия, когато излезна, и супер много ме изненада факта, че историята тук лекинко се различава от екранизацията. И още съм пред дилемата, защото мислех да прочета комикса, обаче после си казах, че може би ще изчакам да излезнат и останалите три, които не са излезнали. А именно това са Проклятието на Титана, Битката на Лабиринта и Последния олимпиец. Ето тук мога да ви ги покажа. Всяка трета или всяка втора седмица, не си спомням, излизаше по един брой, така че съвсем скоро ще са излезнани всичките на пазара и може би тогава ще ги прочета всичките на куп и ще ви кажа какво мисля за Пърси Джаксън. И последната книга от поръчката ми в Озон беше четвъртата книга от поредицата на Джонатан Страут за Локо Тисие. И това е Пълзящата сянка. Една книга, която излезна, мисля, че малко преди пролетния базар на книгата в София. Ето тук отзад може да видим и първите три, които са Крещящото стълбище, Шепота на черепа и Кухото момче. Доста ми е интересна тази поредица. Тя е малко по-детски насочена, но според мен ще бъде нещо, което ми напомня доста на Скълдъгъри, и поне така се надявам. Не знам, ще видя. Може би ще изчакам да излезе и петата и тогава ще почна да ги чета. Хубавото е, че ще мога да ги давам и на габонето. Както ви казах, имах и една покупка от Orange. Две книжки си взех. Едната е Монолози на Мария Касимова Муасе, книга, за която аз вече имам ревю. Ще оставя линк отдолу и мога да ви кажа, че книга, която човек, ако тръгне с нагласата, че е сборник с разкази на авторката, може да се леко разочарова, но ако тръгне с нагласата, че това е сборник с потенциални пиеси, моноспектакли и неща, които трябва да се изиграят на сцена, според мен доста ще ви харесат. Аз отидох на премиерата на книгата със смесени чувства, защото като огромен фен на авторката очаквах много, а първите разкази, първите монолози в книгата бяха написани като от друг човек, което доста ме шокира от началото, но пък разбрах, че точно това е идеята. Та мога да кажа, че силно препоръчвам книгата и в крайна сметка съм доволен от това, което прочетох. И втората книга, която си взех, е Дом дневен, дом нощен на Олга Токарчук, която се преиздава от издателство ICU, защото книгата вече е била издавана някога на български. Това е сборник с разкази,
около 320 страници. Аз след гардеробът малко съм оставил творчеството на авторката на страна, но нямаше как да не се издобия с тази книга заради страхотната и корица, защото аз я обожавам и исках да я имам. Този месец любимите ми портокали ме изненадаха с една книга, която аз знаех, че ще излиза на българския пазар, но не знаех кога точно и един ден просто Сашо и Сав ми донесоха Нощната кучка на Рейчел Йодър. Една книга, която е доста странна, леко шантава, история за женственото, за майчинството и много метафорична. Нещото, което ме нахъсва много да я прочета, е не само факта, че е около 300 страници, а и факта, че Савина ми каза, че тая книга на мен нямало да ми хареса. Или поне тя така си мисли. Аз най-обичам, като някой ми каже, че нещо няма да ми хареса, да проверя дали е така, защото в повечето случаи хората бъркат. И този месец аз не обичам да си правя TBR, защото не ги спазвам, защото миналия месец имах такъв TBR за месеца и само една книга от TBR-а успях да прочета. Shame. Но в този месец се преместиха част от книгите от миналия месец и тази. Също така издателство Лемур ме изненадаха, като ми дадоха една книга на български автор. Авторът е Дамян Рейнов, а книгата е Вдъхновенията на артиста. Супер много се зарадвах, защото Цвети от Лемур ми каза, че авторът е пожелал да ми изпратят книгата, защото следи канала и му харесват нещата, които правя. Книгата също е около 300 страници, даже по-маничко, около 240. Много ме кефи факта, че започва тук с едно послание, че това е сборник с разказани 54309 думи. Нещо, което супер много ме изкефи, не знам защо, но да. Има различни разкази на различна тематика, защото Цвети ми каза, че има разкази, които са малко по-хорър, по-фентази, по-обикновени и има за всеки го по нещо. Така че факта, че автора харесва това, което правя и той е изявил желание да ми изпратят тази книга, някак си я качва малко по-нагоре в листа за четене на книги на издателство Лемур и на книги като цяло. Така че се надявам скоро да мога да я прочета тая книга и да ви споделя мнение. И с това завършваме втория сегмент, а именно частта с какво си купих, какво ми изпратиха, какво ми подариха, без какво се здобих. Продължаваме напред с сегмент номер 3 и то е какво ново излезна на пазара през юли. През юли издателство Егмонт ни зарадваха с няколко заглавия, като може би заглавията, които на мен най-много ми допаднаха и са заглавия, които съвсем скоро ще си купя, защото просто супер много ми изкефиха като идея, са историята, разказана от Мики и Доналд. 4 книжки излезнаха този месец, като първата е Островът на съкровищата, втората е Гордост и предразсъдъци, третата е Дракула и четвъртата е Франкенщайн. Това са класически истории, които са разказани от името на Мики и Доналд. Малко ми напомнят на коледна песен на Мики. Мисля, че няма да са в такова оформление, защото цената им е 5,99, така че предполагам, че ще са с меки корици и по-мънички, но не съм ги виждал още на живо, така че ще разберем скоро, като ги видя. Другите неща, които ми направиха впечатление, че излизат от издателство Егмонт през изминалия месец, са Наръчникът на хотел Валхала към 9-те свята на Рик Риордан. Това е книжка, която е издание допълващо скандинавската му трилогия за Магнус Чейс и боговете на Асгард. Аз на Рик Риордан, както знаете, съм чел само комикс едно от поредицата за Пърси Джаксън, но съм чувал доста приятни неща и точно за тази му поредица на Магнус Чейс. Ако по принцип вие сте фенове,
може да хвърлите едно око на новото издание. И последното нещо, което ми направи впечатление от Егмонт, е Фантастични животни 3, Тайните на Дъмбълдор, оригинален сценарий на J.K. Роулинг и Стив Кловс. Кловс май трябва да е. Не мога да си разчита хубаво. Но ето тук виждате, аз по принцип съм фен на Хари Потър сагата и имам сценариите на Фантастични животни и на Престъпленията на Гриндевалд. Но, за съжаление, не мисля да си купувам третата част, чисто защото корицата не е от тая серия, а е корицата, която е постер за филма. Аз съм доста разочарован и от филма, така че не мисля да си го причинявам това. Другото, което не мисля да си причинявам, е сценария за това детето. Тази жълтичката, която я водят като осма книга. Не мога да се сетя сега как беше името. Ето тук ще ви я покажа. Но навсякъде чувам, че не била много окей, така че тия неща не мисля да си ги причиня. Но октомври-ноември, когато излезне петото илюстровано издание на Хари Потър, аз ще се здобия с него. Под една или друга форма. Не знам как. Като трябва ще си продам бъбрека, но ще се здобия с тая книга, защото съм изключително огромен фен на тия издания. През изминалия месец също така от издателство Soft Press преиздадоха една книга на Радостина Ангелова. Книгата се казва Имаго, време за пеперуди или Имаго. Не знам къде трябва да е отделението, мисля, че трябва да е Имаго. И това е от тези стереотипните клиширани лятни четива. Според мен това си е точно четиво за плажа. Аз не обичам да категоризирам така книгите, но по това, което прочетох за книгата, това е книга за различните лица на любовта. Има пътуване през испанското лято и доста главни персонажи или по-скоро доста истории точно за любов и влюбване по време на лято. Така че да, попадам си от всякъде в тая категория лятно, леко, романтично четиво. Също така в тази категория издателство Soft Press на пазара изкараха и Срещи по време на ваканция на Емили Хенри. Това е една от онези книги, които доста често се появява в BookTok и в тези Instagram Reel видеата. И пак е романтична книга, лека история за двама приятели, за различията между тях и за една ваканция. Това са нещата, които съм си записал. Аз съм гледал няколко видеа, в които буктюбъри говорят малко повече за тази история. Определено не е моят тип четиво, но пак казвам, попада точно в графата романче за плажа и доколкото знам е приятно и леко четиво. Издателство Лемур този месец изкараха Годината на нашата любов на Катерина Бонвичени. Една книга, която също попада в категория лятно романтично четиво. От Цвети знам, че не е чак толкова захаросана и от тея лигаво сладникавите истории. Знам, че е една история за приятелство и любов и за различията в обществените слове беден богат. Има двама главни герои, които се познават от деца. Момчето е син на малко по-бедно семейство, момичето е дъщеря на по-заможни хора и как преминават през растежа си тези двамата. Това общо взето е историята. Ако искате нещо такова, може да хвърлите око на тази книга. Книгата, която сега ще ви кажа, нямаше как да не я споделя, защото знаете, че аз имам слабост към такива guilty pleasure неща, а именно Catch a Story издадоха хаштаг self-made Николета Лозанова, професия икона. Това е книга, която колкото и така учудващо или не учудващо до някъде ще ви прозвучи, е
книга, която аз искам да, да имам или искам да разгледам, виждал съм част от нещата вътре и не знам, интересно ми е. Книгата по-скоро според мен прилича на издание, което е посветено на Николета Лозанова, защото има доста фотографии, има интервюта от различни така медийно популярни лица, които говорят за това как са се запознали и в какви отношения са с самата Николета Лозанова. Та, да, това е книга, която е guilty pleasure и може би ще попадне някой ден в един сегмент, който се загуби, а искам да възродя, и именно това е Не съди книгата по автора. И да, знаете, че аз съм чалката на българския BookTube, така че как да не се здобия човек с тази книга. Издателство Ibis ни зарадваха този месец с едно фентази, което на мен ми е доста любопитно и интересно, и това е Тези лъжливи клетви на Лекси Райан. Една книга, за която прочетох, че вътре има елфи, хора, интриги, малко романтика и е омагьосващо фентази, което е в духът на Жестокия принц и Дворовете на Сара Джеймс. Това беше, може би, нещо, което мен ме впечатли, защото ако персонажите са изградени до някъде като тези на Холи Блек, а сюжета е изграден до някъде като този на Сара Джеймс, мисля, че на мен доста ще ми допадне. Предполагам, че е Янка Долт насочено, което просто си някак си влече към мене. Това е книга, с която може би скоро ще се здобия, не знам, ще видим, защото стават много книги. Няма как да не спомена една книга, която аз бях много учуден кой ще я издава, защото това е новата книга на Холи Блек, която се казва Книга за нощта, ако не се бъркам. И супер много се изненадах, че не я издават издателство Ibis, но явно нещо се е случило там при закупуването на правата, не знам. Но честно да си призная, аз съм от хората, които не са огромни фенове на това да видя популярен автор, който се издава от едно издателство и след това да бъде взет и да бъде издаден от друго издателство. Така че Сиела я издава тая книга сега и това е. Издателство Ентусиаст този месец ни запознават с нова книга от Ларш Кеплер, която се казва Ловецът на зайци. Кримка, която мен ме впечатли с три изречения за самата книга. Първото изречение е «Има някой на прозореца», второто е «Обиец в къщата» и третата «Само един човек може да го спре». Звучи ми интересно, но, както знаете, на мен трилърите не са ми най-силните и любими четива. Та имам някои други, които искам да прочета, а по-нататък в бъдещето може да се здобия и с тази и да я видя и нея. И последната нова книга, за която искам да ви говоря, всъщност аз вече ви я показах и ви казах 2-3 думи за нея, и това е новата книга на Orange Books, Нощната кучка на Рейчел Йодър. 50 пъти да го погледна това име, защото не мога да запомна фамилията. Нещата, които съм си записал, са: опиши я с три думи, а именно странна, женска и, тук са словосъчетание от две думи, има щипка хумор. Това са неща, които прочетох за нея и неща, които разбрах от резюмето. И това е една история за една майка, която преминава през различни промени след раждането на детето й. И това да си остане в къщи. Както вече ви казах, аз имам огромно желание да прочета тази книга, защото на мен ми беше казано, че не я усещат да е моята. Аз най-обичам така да ми казва някой. И това е. Отдолу в коментарите може да ми напишете някоя друга нова книга, която вас ви е впечатлила, и да хвърля аз едно око, защото 100% забравям нещо. Отделно има заглавия, които, например, на мен са ми
така ръчкали, подръчнали интереса. Абе, накарали са ме да се разрова и да ги вида, но пък са на приордър. Демек ще ги сложим в тази категория другия месец. Може да ми напишете какво прочетохте вие, колко заглавия отметнахте от TBR-а си през изминалия месец, какво си купихте и каквото искате. Коментарите са за това. Може да ме питате всичко. Ако не сте се абонирали за канала, ще се радвам да го направите, да цъкнете една камбанка, която да ви известява всеки вторник и петък, че има ново видео. Ако искате също така, може да ме последвате във всички социални мрежи, като Facebook, Instagram и Goodreads. Ако пък две видеа на седмица не са ви достатъчни, ще се радвам да ме подкрепите и в Patreon, където всяка седмица има седмичен влог. И почти всяка седмица има допълнително различно видео, което може да бъде нещо като так, някакви вътрешни мои тързания, неща, които не виждате покрай изготвянето на всичко, което гледате, видеа с спойлери и така нататък. И не на последно място, но като за финал, ако това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре, ако не ви е харесало палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И е хубаво да правим равносметки, за да видим какво сме свършили през миналия месец. Чао и ще се видим в следващото видео.